Здравейте! Ако обичате спорта, вие сте попаднали на точното място. Това е канала Border Game. Аз съм Ник. И друг път съм казвал, че далечен съм тенис експерт, така че приемете и този епизод далеч повече като коментарен. Споделям личното си мнение след триумфа на Новак Джокович на Уимбълда, отколкото като аналитично видео с много подробности за играта, форхенд, бекхенд и така нататък. За тези неща има достатъчно предавания у нас, в които а, може да разберете тънкостите на играта. Спортал Open а, на Спортал и с колегата Дани Лумиров, който не отдавна ви за едно видео с Григор Димитров. We'll be right <laughs> back. на канала. Breakpoint, разбира се, на Max и коментарите на колегите от Евроспорт винаги са супер обстойни, ако гледате тенис там и може да научите всякакви детайли за тенис играта и на най-големите. Ако засевте попарате на наше видео, ще сме ви много благодарни да го изгледате. Ако ви допада да го харесате, да го оцените с палец нагоре, да прегледате останалата ни продукция на канала, а, имаме доста видя да прецените дали те ви харесват и тогава да станете наши абонати. Продължаваме да си преследваме целта от 2500. И не искам да забравя да ви кажа, че а, ако Мислите, докато гледате това видео, че то е направено от фен на Новак Джокович, или от фен на Роджер Федерер, или на Рафа Надал, грешите. Честно казано, нямам никакви предпочитания за един от тримата големи на нашето време. Ако мислите, че видеото се прави от човек, който е антиваксер или от човек, а, който а, ще плюе невакцинираните, също грешите. Просто това е едно лично мнение, а, което касае цялостната ситуация, а не става дума за теми, които дори не искам изобщо да разискам, които за мен са ужасяващи. И това ще ви кажа също като мое мнение е с напредване на анализа, но се надявам, че успея да го направя по-бързичко и да ви преведа през всичко, което съм написал на да дъската, както обикновено не ми е станало почти никъде. Празно място. Започвам с това, че ние хората имаме склонността да забравяме много бързо. И особено предвид колко динамичен е света в момента, още повече, ако говорим за спортния свят, имаме толкова много събития в толкова много спортове. Ако сте фенове на повече спортове, буквално всеки ден има нещо ново, което да гледате. И накрая, от толкова много неща, на които ставаме свидетели, някакси период от половин година ни се струва, че е страшно голям а това са само 6 месеца. Поне докато гледах и празненствата на Джокович след победата на финала срещу Ник Кириус, докато а, четях материали както в наши медии, така и в чужде страни, някак ми се струваше, че се неглижира цялата психологическа ситуация, в която беше поставен Джокович. Някакси все едно не са минали само 6 месеца от целият цирк, от целият панир, който се разиграл около Australian Open и неговото участие или по-скоро не участие, толкова много новини, толкова много драма имаше в цялата тази ситуация. И сега някакси на това не се обръща внимание. Вместо някакси, не казвам, че трябва успех на Джокович сега да се величае до небесата, но все пак си има значение, че той трябваше да изтърпи нещо такова. Тени света трябваше, спортен свят да изтърпи такава ненужна драма с едно от най-популярните лица в момента на спорта, не само на тениса. И сега при спечелен трофей от големия шлем, когато все пак не много хора даваха ролята на фаворит на Новак Джокович, някакси си това просто минава и така. Сякаш всичко е напълно нормално. Написал съм го за мнозина. Сякаш това бе Новак Джокович от всяка друга година. Гледа го и в коментарите, в социалните мрежи, в развитието на турнира. За РАОС тази година имах възможност повече да погледам тенис от Уимбълдани наистина много се радвам, тъй като в предишни години изобщо не ми се отдаваше такъв шанс. И много хора гледаха на него и на играта му и я коментираха и анализираха. Сякаш това е всяка друга година за него. Все едно е фантастичната 2021-а. Докато тази година е коренно различна за Джокович. Тук не говорим само за случилото се около Australian Open, защото след това ясно е, той не може да играе на много турнири. Уимбълдън беше едва неговия шести турнир за годината, обърнете внимание. Като пет от тези турнири, той играе от 10 април насам. сам. Образно казано, той нямаше никакви мачове в първите 100 дни на 2022 година. Сега мисля, че ви е ясно за всеки с професионален спортист едно са тренировките, съвсем друго са официалните мачове, турнирите. Всъщност той имаше само три двубоя на турнира в Дубай, където дори не достигна до финала. Това е крайно недостатъчно и в никакъв случай тренировките не могат да те подготвят така, че когато излезеш вече на голямата арена, в важните мачове, ти да бъдеш на нужното равнище и трябва да натрупаш ритъм. Така че тази година за него е напълно различна и мисля, че и анализите трябва да бъдат пречупени през тази призма. Поне това е моето мнение, отново казвам, без да съм тейн специалист. Поне за мен е впечатляващо в най-малка степен, че той, въпреки че игра само пет турнира от април само, успя да си върне ритъма в една най-малка степен за доста кратко време и то на фона на грандиозното напрежение. Написал съм защо според мен имаше грандиозно напрежение и мисля, че това са напълно логични неща. Първо, след всичко това се случи след фаната 2021 година. Да, много хора биха казали, той има достатъчно титли от големия шлем, достатъчно успешен е даден, но в Джокович винаги си е личал амбицията на фона на тези две монументални имена в спорта и тениса, и като фенове, и като характери, и като харизматични личности, Рафа Надал и Роджер Федер, винаги се е личава как Новак Джокович осъзнава, че в аферата на тези двама великани, той може да бъде над тях като титли от голям шлем, което е неописуемо постижение и надари. Скоро ще разберем точно каква е стоиността му. За това се личеше и през 2021 Джокович. Колко много искаше да стигне до прословутия голям член, да спечели 4-те турнира в една година. Колко силно иска да бъде начало в тази класация, макар да не го признава директно, понякога в интервюта. Така че след тази супер 2021-а, всичко изгледаше прекрасно за него. Много хора го фаворизираха, че още през 2022 той ще успее да стъпи на върха в класацията. Сега вече е втори с 21 титли, и Рафа е първи с 22 и Роджър, разбира се, с 20. За съжаление, вероятно ще си остане с толкова. Просто би било страхотно, ако и тримата продължават да трупат титли, но към момента това изглежда по-слабо вероятно. И накрая идва COVID-19, което за него е тежък психологически удар. И след малко ще разберете кое е още по-тежко. Мисля, че всеки се досеща. Идва COVID-19, драмата около Australian на Опън, неговото поведение, което със сигурност беше много противоречиво абсолютен фарс около Стрелен Опен, затова съм написал и че главно беше от негова страна, не отиваше на такъв голям шампион, на такава популярна личност да се държи по този начин, да прави такива фалшификации, опити за а, някакви схеми и тем подобни. А, да, мнозина в кръгън шега ще той си Балкан, е балканец, сърбин. Да, да е окей, но просто това на мен не ми хареса определено, нямах никакво добро мнение за, за случващото се и за неговото поведение, но мнозина ще кажат и от друга страна се надържаха както трябва и също имат своето право. Накрая, докато той не участва на Остр какво става? Рафа Надал го печели, излиза на чело в класацията по титли от големия шлем. А Джокович много добре знае, че идва и Ролан Гарос, където той няма как да бъде в някаква невероятна форма предвид колко турнири а, още тогава знаеш, че трябва да пропусне. И това е един изключително тежък психологически удар. А, трудно можем да си, да си представим през какво е преминал Новак Джокович, предвид наистина колко амбициозен и с какво желание играе за да печели трофей и така нататък. И сега тук не ми излизайте с това и а, изобщо не приемам тезата, Е, той има много пари много титли и надали толкова ме пукало. Напротив, а, а, всеки в живота си има цел за професионалните спортисти и то за тези от най-високо ниво. Целите са изключително високи. А, за това и те преживяват нещата, както ние преживяваме на успеха при а, постигането на нашите цели. Например, бъдете сигурни в това и а, понякога изобщо не си даваме подобна представа. Така че, надали имаме идея на какво е трябвало чисто психологически да се подложи Джокович, за да остане стабилен, а, да преживее цялата тази ситуация, да види как надал печели две титли от големия шлем до средата на годината и сега да излезе на Уимбълдън. Защото Уимбълдън се яви като единствения шанс и се явяваше единствения шанс, и самият Джокович го знаеше за трофея от големия шлем 2. Е, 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 много вероятно до Роланга 2023 година. Защото към момента има проблеми с издаването на виза за US Open и е по-малко вероятно да играе там на Australian Open. Надали, предвид, че не е вакциниран, отново ще играе, той няма намерение да го прави, да трябва да бъде уважен в своето решение така. Евентуално до Ролан той няма да може да трупа още титли от големия шлем. А в същото време на Уимбълдън сега трябваше да печели без да е в топ форма. Защото ви стана ясно, с по-малко турнири, по-малко мачове, няма как да твърдим, че той човек е бил в супер форма и че е бил самия той убеден, че ще стигне до титлата. А на фона на това, че той трябва да печели уш на всяка цена, за да остане близо до Рафа Надал, Рафа и на Руан Гарос и сега печелеше мачове контузен. Най-сетне взе някакво разумно решение да си погледне здравето и да се откаже, когато вече имаше и разкъсване на, на коремен мускул. Но иначе Рафа Надал винаги стиска зъби, печели и Руан Гарос го направи, въпреки че, както казаше, не си усеща един крак и до такава степен му бил изтръпнал. Всичко това се отразява на Новак Джокович като напрежение. Бъдете сигурни. Тук да не забравя да ви кажа, ако сте пропуснали все пак да разберете, че освен, че вече има толкова титли от Уимбълдън, колкото Пит Сампрас, Новак Джокович и Сампрас са двамата играчи, които продължават да нямат загуба в финален двор, което е епично, но Роджер си остава на върха е с 8 трофея. Някакси ще бъде доста романтично, ако именно Федерер, дори след като приключи тази ерата на тези три величия, ако точно Роджер остане на върха и това го казва човек, който със сигурност не е най-големия му фен, но просто Уимбълдън всеки свързва с Роджер Федерер, но Джокович изобщо не отстъпва Uh, никак по-назад. Uh, така че в крайна сметка триумфа тук беше най-важен. Победата беше от изключително значение за Новак Джокович, за да може и той да продължи целеостремено, въпреки трудностите, които му предстоят, тъй като отново се завърта цялата история с COVID, отново най-вероятно ще има ограничения, колкото и на никой да не му харесва, разбира се, включително и на мен, но това означава, че и за него ще има такива. И предвид, че той трябваше да печели на всяка цена, не можем да кажем, че изигра е най-обадителния си Уимбълдън в никакъв случай, защото загуби доста сетове. А, дори трябваше да обръща на четвърт финалите, ако не се лъжа Яник Синер от 0 на 2, на четвърт, на полу и в финала загуби първия сет и въпреки това успя да обърне, показа шампионския си характер, умението да промени играта си в рамките на дългите мачове, именно да извлича максимума от дългите мачове, дори когато те не се развиват по негов вкус, в негова полза, да успява да ги обръща. Показва поне за мен доста добра физическа подготовка на фона на това, че не е играл толкова много турнири. И още по-впечатляващо, показва стабилна психика. Аз имам теорията, поне гледайки го, че според мен тази цялата ситуация и по-дългото прекъсване и периоди, в които не трябваше да играе в важни турнири, може би всичко това се отразило добре на психиката му, поне на корта, защото този път не беше толкова избухлих и имаше някои нервни излици, но. Доста по-ограничени, дори в важните и остана концентриран, съсредоточен, дори когато губеше сетове, просто продължаваше да играе, вярвайки, че може със своя стил, със своята класа да стигне до победата и го направи. Така че това е едно от нещата, които най-много ме впечатлиха. И накрая приключвам наистина, коментарът ми не искам да бъде прекалено дълъг и не е нужно, но аз съм сигурен, че Джокович не е доволен, че не е доволен за да бъде максимално конкретен и прецизен от поведението си по края Australian Open, защото се, всичко се превърна в един твърде голям панир, вместо да се развие съвсем спокойно, по нормален начин. Да, няма да играя, не съм вакциниран и така нататък. Това са в крайна сметка нормални неща и за мен. Тогава най-озатечаващото беше, че той стана олицетворение. Много хора го използваха, не че той го искал, но той стана олицетворение на един безумен, кошмарен, ужасяващ спор, казвам го директно тук, в който бяхме вкарани между вакцинирани и невакцинирани, спор, който раздели семейства, приятели, познати и така нататък. Това беше абсолютен ужас и продължава да съществува между другото подобно разделение и той се превърна в олицетворението. Изобщо не искам да виждам такива неща. Признавам ви, че аз самия съм бил оплашен и продължавам да съм оплашен изобщо да става дума за тази тема, когато съм с приятели и семейство, защото може да се получи скандал. И накрая бяхме вкарани в такава ситуация от кой знае от кого. Но Джокович определено беше вкаран в такава ситуация. Докато сега, с, чрез Уимбълдън, той отново ни напомни, само 6 месеца по-късно, казвам, че изобщо не е минало много време, но просто ние имаме тази склонност да забравяме, мен това също ме дразни. Но той показа, че в един нормален свят напомни ни, че той е голям шампион, той е уникален тенисист, той е велик тенисист. А все пак ние като фенове какво търсим най-вече у един спортист? Точно величието. Радваме се на величието, на феноменалните удари, на страхотната успеваемост, на психиката, на устойчивостта. Да, факт е, че винаги при големите спортисти личността, поведението, действията са важни за това дали един спортист ще бъде харесван. Или не, но в крайна сметка ми се иска и други път съм го казвал, дори мисля на канала, иска ми се да не забравяме, че това също са хора с емоции, с чувства, с принципи в главата си и те също се отразяват. Да, това са хора, които са на друго ниво като успехи, ако искате, като богатство, като реноме, като популярност, но в много голяма степен те са същите като нас и те самите доста често го казват. Така че за мен по този начин Новак Джокович стигне до изкуплението си до момента. Ясно е, много хора най-вероятно не са негови фенове, ще кажат, ей, този той тотално се изложи с остренено, па няма какво да му харесва, никакво изкупление. За мен е такова като неутрален привърженик, казвам ви, и мисля, че и за самия него е такова. Вярвам, че от тук нататък ще мери повече приказки си по темата с ваксините, ковите и така нататък, но и да не, не ни се налага още дълго време да говорим по тази тема, но на Уимбълдън, той успя да покаже, че все пак той продължава да е един от най-големите, че продължава да бъде един силен тенесист, един страхотен спортист и ние просто трябва да се радваме, че гледаме него, както и Рафа все още така и Роджер и останалите а, страхотни момчета. А, това е цялостно мнението ми тук. Не мисля да продължавам повече, мисля, че сте разбрали гледната ми точка. А, вярвам, че Новак Джокович в някаква степен заслужаваше този момент и то е хубаво, че го постигна именно с някакво по-спокойно поведение. Нямаше някакви скандални изблици дори в финала с Ник Кирос, което в някаква степен беше изненадващо. Кажете ни вашето мнение в коментарите, как гледате на триумфа на Новак Дьокович, уважавате ли го след случилото се на Стрелен Опен и така нататък. Не искам да се превръщам в някаква грозна дискусия, напротив да мислим спокойно, именно като хора, за хора в крайна сметка. Ако видеото ви е харесало, знаете как да го оцените, ще се радваме да станете наши абонати, да споделите видеото а, и изобщо да ни кажете какво е впечатлението ви от турнира Wimbledon, очаквахте ли Рафа Надал да се откаже, изобщо каквото ви е направило впечатление, ако сте гледали Wimbledon, сте добре дошли да го опишете в нашите коментари, ще го прочетем с интерес. Така приключва това коментарно видео за тенис, което отново казвам не е направено на тенис специалисти, имате го предвид, не ангажирам никакво с мнението си, просто го споделям, защото считам, че това са неща, които може би много хора също са видели, а, но пък вие ще ми кажете, ако сте видели нещо друго. Чао и до следващия път на Бордаген!